След като Мариан Димитров направи един дълготраен излет на язовир Йовковци по повод закриването на активния риболовен сезон, дойде време и на забраната. Към момента всички видове риба, по-голямата част от водоемите в страната са под контрол и не са разрешени за ловене, но все пак остават места, на които може да се направи риболов и Мариан се намира именно на такова. Това са старите речни корита на река Янтра в региона на Велико Търново. Започва излет на позната корекция през село Куцина, но се налага да завърши деня на друга, през село Крушито. Основните риби, към които е насочил вниманието си, са каракудите, като лови на два вида въдици – директна и мач. За стръв използва бял и вторен червей, както и царевица. А за захранка е избрал микс от жито. След няколко часа и смяна на две места, резултата е ето това. Та, хванахме риби на бял червей, 3-4, хванахме 2-3 на вторен червей. А и дънните въдици се отчетоха с по една риба от не знам защо, но по една каракуда удариха на дънните въдици на самозасичащата система. Може би и такъв да е бил от деня. Както казах, позакъсняхме за самия риболов. Обикновено рибите са активни повече сутрин. Повечето е 0-12. Сега тук не знам какви риби има. На Куцина има изненади, нали, от чаран редовно. Нали се случва да се закачи някой, тук нямам представа, каза идвам за първи път, много трудно дори я намерихме самата корекция, но със сигурност не идвам за последен път. Куката, която използвах, е 10-ти номер с дълго рамо, такава тънка кука остра, но е с дълго рамо, за да мога да нанизам торен черви, дори не един, а по два торни червия. Затова е куката тясна кука с издължено дълго рамо. Това е специфична кука за риболов с торен черви. Не че на нея не риболовахме и с бяло, нанизвам един бял на дълго и 3-4 бели червия да висят, нали, на гроз. С това риболовахме основно бял и торен черви. Отначало, докато имаше по-едри торни черви в кутийката, ловихме на един едър торни черви, а след това започнах да ставам и по два торни червия. Няма нищо сложно, това е единственият вариант е да знаете, че с къвто и да е такъм, трябва да лежите на дъното, за да стои той неподвижно. Първо, за да не ви бута вятъра в тръстиките и в укритията, второ, да не провлачва постоянно стръвта по дъното и трето, за да може каракудата спокойно да засмучи стръвта и да поеме някъде настрани. Така успяхме да извадим така за времето, което бяхме тук, а то не е много, както казах. Успяхме да извадим някоя каракуда. Не са лоши рибите. Прилични размери са за корекция, бих казал. Има какво още казвам да се желая от тук и ще го направим със сигурност. Прилични каракуи. Виждате, че има риба и полико е време, дето се казва, от 1 до 3-4 успяхме да хванем така няколко каракури, които са, пак казвам, с добри размери. Така че мисля, че отново се справихме с днешната задача, така с днешната проучвателна задача.